Мисля за теб непрестанно. Обикалям празните улици на полуразрушения град, надявайки се да те срещна. Да видя силуетът ти да се очертава на фона на купчените боклук и срутените сгради. Да изскочиш иззад ъгъла. Да видя очите ти като две игли, които ме зашиват към ръба. Тялото ти да излезе мокро и женствено от дима на запалената й цигара. Очите ти са ослепителните фарове, включени на дълги, докато колите те подминават в дъждовната нощ и закъснелите светлини на непрестанно променящия се град се отразяват в локвите по асфалта, а тялото ти е мокро и женствено. Кръстът ти – кормило, обръснатата глава – огледало за обратно виждане, гръбнакът – стълб със знак внимание. При такава предстояща катастрофа наистина не трябва да употребявам алкохол, когато очите ти са две улични лампи, неспособни да надвият нито мъглата, нито самотата. Когато зад голите прозорци любовниците се събличат и тялото ти има формата на моята сянка, започва там, където моето тяло свършва или аз не успявам, и окото ти, въртяща се врата, през която не мога да мина. Първия ден, когато разбрахме, че любовта си отива, температурите паднаха 40 градуса под нулата. Косата изсветля за секунди, кожата стана прозрачна, под дълбоката сива качулка кръвта забави своя ход, само ритъмът на сърцето продължаваше настоятелно, но избледняло. Найлоновите торби летяха носени от вятъра. Безполови същества крачеха между горите от пластмасови ръце на изтърбушени манекени, извадени от изпотрошените витрини на фалирали магазини. Там някъде един ангел събираше хартия и картон за вторични суровини, с усърдието, с което се събират парчетата от тялото на някой, който скоро ще възкръсне. Такситата бяха пълни. Храната беше студена. Живите статуи не поглеждаха никого. Снимките бяха твърде много, за да можеш наистина да ги видиш. Сънят прекъсваше на всеки час и нищо не оставаше от спомена. Индексът на самотата се покачваше. Можеше да се види през прозореца, да се усети като тежест в гърдите, трудно дишане, желание да повърнеш. Казват, че в такива дни е по-добре въобще да не излизаш. Времето не тече, а бавно, неусетно се разстила. И докато хора, дървета, животни, ангели, демони говореха за Исмаил, той дума не обелваше и печатът на мълчанието беше слепил устните му. И никой никога не чу гласа му. Говореха, че няма да може нито да работи, нито жена да си намери и потомство да му се роди. Че е прокълнат, наказание някакво изпратено от Бог, а не отговор на молитва. Защото кой Бог ще ти изпрати такъв син, чието име означава Бог чу? А той така мълчи и не проговаря. И непрестанно пие вода с един ужасен, лочещ звук, сякаш растение изтръгнато от пръста и лицето му наистина напомня корен. Обича и милва животните. Плува чисто гол в реките. Смее се с пясъчните бури и от нищо не се страхува, освен от любовта.